Здравейте, приятели! Аз съм Алекс, а вие сте с нашия BookTube канал Четат ли двама. Ако следите канала, ни знаете, че наскоро се прибрахме от почивка и така на мен продължава да ми липсва морето, така че днес реших да ви представя една книга, която абсолютно няма нищо общо с морска тематика, освен факта, че действието голяма част от него се развива в морската шир. Но шегата на страна, просто тази книга също я прочетох преди доста време. Така или иначе нямах да го нарека настроението да ви я снимам и да ви я представя. Днес друго е, защото е за много тежка тема и според мен книгата си така има си силни, имат си добри страни, но като цяло е малко по-тежка и не съвсем подходяща за началото на лятото, но хей, идва есента, можем да сме малко по-мелахолични, нали? Книгата, която ще ви представя днес е Сол при Султан на Рута Сепети, се издава издателство Сиела. Тук е момента да кажа едно голямо благодаря на издателство Сиела за това, че ни изпратиха книгата, за да се запознаем с нея. Ако следите BookTube, блог, обществото и така нататък, въобще всеки, който се занимава с коментиране и говорене за книги, не може да не ви обягнало, че тази книга предизвика много шум преди известно време. Жанрът е Young Adult. Рута Сепети пише един изключително интересен разказ за последните години на Втората световна война. Най-голямата катастрофа в военно време, която отнема живота на изключително много цивилни, става въпрос за катастрофата, т.е. за потапянето, извинете, защото е умишлено потопен, на ваканционният превърнат беженски кораб Вилхелм Густлов в Северно море. На фона на тези исторически събития, тя ни среща с група герои, представители на различни националности, взели участие в войната по една или по друга причина. Всички са цивилни. Нямаме войници сред тях. За мен основно тази книга илюстрира каква глупост е войната и как най-накрая цивилното мирно време на население отнася всичко негативно. Тук е момента да кажа, че книгата се води Young Adult и това си личи. Не за друго, а защото книгата е елегантно конструирана и има похвати, които автоматично си казваш, да, тя тук го е направила еди как си, по еди какъв си начин. Просто очаква се, не неочаквано. Това обаче по никакъв начин не отнема от художествената стойност на самата книга, защото е хубаво написана. Наистина, Рута Сепети изборави много умело с думите и самите герои също са доста интересни. Няма да навлизам в дълбочина за самия сюжет и за самата история, не за друго, а защото според мен така ще ви отнема от удоволствието да я прочетете и да се насладите на бавното разгръщане на повествованието, което всъщност ще ви доведе до самият край. Няколко думи за самата книга. Накрая е много интересно, между другото, самата Рута Сепети дава обяснение защо е написала книгата като Young Adult, а не като роман за възрастни. Примерно, защото като роман за възрастни също би била получила интересно книгата. Пише го, защото според нея голяма част от младите хора би следвало да знаят какви са ужасите на войната и че освен това самата катастрофа с потапянето на Вилхелм Густлов дълго време въобще не е коментирана. Много малко хора се оказва всъщност, че знаят реално какво е станало. Всички знаем за Титаник, всички знаем за айсберга, всички знаем, че е имало предостатъчно място на там, какво плуваше, дъскали, вратали за Джак, но никой не знае за тази наистина огромна катастрофа, която се случи и която отнема изключително много човешки животи. И тя поднася тази информация по този начин, за да може да покаже, че войната е нещо лошо и че все пак бъдещото поколение, което след някакъв момент да взима решенията, ще се бием ли, няма ли да се бием, ще се воюва ли, няма ли да се воюва, да знае. Общо взето, както е старата приказка, тези, които не познават историята, я повтарят. Иначе от самата книга можем да очакваме абсолютно всичко, което срещаме в повечето Young Adult романи, именно има малко романтика, има много скръб, има неочаквани обрати, има затаяващи дъха моменти. Още книгата е изключително приятна за четене, но наистина е отчетливо Young Adult роман. Едно трябва да призная на Сиела, между другото, че успяват да хванат доста интересни заглавия, каквато е и Сол при Султан на Рута Сепетис. Всичките тези неща, които ги наговорих, не означават, че книгата не ми хареса. Напротив, книгата ми беше много интересна. Но, както всички знаете, Young Adult не е най-предпочитаният от мен жанр и самият факт, че тази книга успя да ми задържи вниманието до края. И общо взето тя беше една от тези, които прочетох сутрин с кафето, т.е. за 3 дни и вечер, след като приспим детето. Хубава е книгата, но в крайна сметка смятам, че има и далеч по-добри книги за войната. Това за мен е един прекрасен избор за тези от вас, които досега не са чели нищо като художествена проза, свързано с
Втората световна война и преди да скочите примерно с двата крака при Ремарк, можете да се насладите на Сол при Султан на Рута Сапети, за да ви подготви и да видите една наистина страхотно написана книга за млади читатели. Ами, приятели, това беше всичко от мен. Алекс, надявам се да ви е харесало представянето ми на Сол при Султан на Рута Сапети. Надявам се да съм ви заинтригувал или да съм ви дал така малко храна за размисъл. А вие прочетохте ли какво мислите за нея? Оставете своето мнение в коментарите, ще ми е любопитно да го прочета, тъй като знаете, че по принцип Райс чета Young Adult, аз си чета моите си малко по-страни неща. Но в настоящия случай бях толкова ентусиазиран за тази книга, че я хванах да я прочета първи. Така че ми е любопитно да видя вие какво мислите за нея. Ами, приятели, това е всичко от мен, Алекс, за днес. Надявам се да ви е харесало представянето и освен да ви пожелая приятно четене, май друго не ми остана. Чао!